Браво на нашето MVP. Асен получи ръкавица и светкавица. Николай, благодарим ти, всички, които са тапнали. Last battle, last. Окей. Окей. Елики, тъп, биселики. Последна битка. Влязохме да видим майчето. Кокаина. I'm hungry. Днеска стане само една битка. Последна битка правим. Да не ни вземат победи. Тик биз. Ще се правя бомбок. Христос, здравей! Ще се правя бомбок. Света или русата. Асенски са включени. Не го хвана на спит. Не го хвана. Имаш ли ръкавица? Асенски, имаш ръкавица? Пусни ръкавицата. Пусни ръкавицата и тогава. Пусни ръкавицата и понички. Тик биз. Подържаме онлайн. Асенски ръкавицата и понички. С понички ще стане. Тики, Доро. Which was that? Please. Ще паса. Една роза, хора, 25 секунди. Пазим вече победи. Georgina, don't say. Do you like Bulgarian song? Okay. Мая харесва българската музика, българската челгия. Асенски, пусни ръкавицата. И без това не хванахме спит. През ръкавицата. Да не наобърнат. Айде през ръкавицата. Биз! Само понички през ръкавицата, Асенски. Попеца. Кидо, пак съм аз. Последна битка, само влязах да видя Мая и се махам. Имаме 2 минути. Тики! Последна битка правим с Мая. Да ми стане мой си калиенте. Тики! 10 човека сме. Може да нас снайпнат. Има хора при нея, които играят доста. Пламен, благодаря ти, но няма смисъл. Така или иначе, последна битка правим и спираме. Дайте само на понички или на уния розички по 10 точки. 50 секунди. صدقوا متابعين راح كان مالك فهمتك. Асенски, играй. Девет човека сме, дайте да тапкаме. Тики, пнап! Само с тапкане.